Здравейте, приятели, не си играем. Си мляко. Едно Не си голямо. играем Team Fortress В ходилника. с отбора на Games TV 23. Гочи няма, карай. Про плеер, монстър. С отбора на Games TV, това нали е канала? Да. Аз не снимам само, аз не снимам само за него, аз снимам за Обаче другата, Монстър е хем за нас, хем за тебе. Кой го прави това с микрофона? Каквото иначе. То иначе дали не е, че Монстър не е от нашия канал. Той е хем от твоя, хем от нашия, зато че малко объркано става. Да е. Даже хора, аз ви казах в клипа на Майнкрафт, че да очаквате снимания и от телефон. От мен, Монстър. Да. Понеже, Кога ще правим влог? понеже някои хора, как да ви обясня? Може би някой иска да гледат за телефон, пък и да не искат. Това не е мой проблем. Просто Кога да ще има правим от всичко. влог? Само не знам, Ти скоро. кога ще правиш влог? Аз скоро мисля да справя ревю на мишката. Аз като си купа мишката, ще я правя анбоксинг видео. Ако са съгласни, да. Бре! Виж, про плеер. Fuck you! Когато се снимаме нов клип, преди да заснемем клипа, казвай във Facebook, че ще го правим. Ако снимам някакъв клип, кажи го, предупреждавай ги, нали, във Facebook. Предупреждавай. Аз знаеш какво предлагам, Васил? Гочин, утре предлагам да снимем един клип на телефона. А утре ще поможе да си оправя микрофона. Нямам това. Всъщност мога да снимам на Shadow Fight 2, защото в тази игра. Еми снимам на Shadow Fight 2 и нали ти казвам, утре ще снимам и на телефона, аз снимам. Добре, снимам къде бе, човек? Аз у вас не мога да дойда, утре сме на училище. Карай, Джек, след ковата. Утре трябва да оставям тренировки. Дарай след тренировките. Да, по 6 часа да хода у вас. Ясно. Да, за час човек, от толкова. Баба. Дай някоя събота, да речем. Нали, когато си купа мишката, ще се правя боксинг видео, защото... Да, давай, тихо, че провалихме на момчето клипче. Мре, свиня. Мре. Мре, пукни. Свинята. Свинчо. Спомняш ли на прасе грух и като му подпалихме в това, като направихме луна и... Да, огнедишащ пауър. Огнедишещо прасе. Това е лъватко ли? Моята машина кърчи. И изведнъж нищо не се чува от прасето. Или както е така, грух, като стана огнеборец, горящо прасе и сега нищо не се чува и гък от него. Снайпер е... Ай там. Беше много яко. Дали щяхме да се прием пари за това за... Това ма подпука. За... Кой беше? Спрели там? Тотенце! Такова аз пак тотенце. Аз ще викам как се каже. Точо, ако влизаш с нас в сам път, ако искаш да си от нашия ганг, ще трябва да дадеш 20 000. Аз дадох много пари. 20 000, защото купихме една огромна къща с външен гараж. Имаме и кола на... Като ти казват огромна, буквално огромна, поне 100 стаи са, има басейн вътре, спортна зала. Коли няма вътре, човек? Има поне 5 стаи. Трябва да 20 000. Имаме си гангстерска кола вече. Ма аз не играя, я толкова много сам, даже изобщо аз играя гад. Да. Ако искаш да си в нашия ганг, трябва да дадеш 20 000 за ковата за къщата. Сори, ама... Ти какво предлагаш? Да си изтегля лига, да се науча да играя лига и да снимам на лига. Съгласен? Както искаш. Защото лига горе-долу ма кеф. Майко, това ми... Тенция, влизам от вас.
Дай баба. Добре. Ще има дебют свиняно хеви. Пукни. От вас съм. Макар че ти не ми е никога любимо, ама... Аз ще пускам от вас. Служа така една голяма картещица. Въй, подпука. Аз пука въгъла. Един път ни трябва направил един ден да се разберем всичките, и всички наши приятели да таковаме. Да направим един блок. Сега съберем всичките. Не блокове, да цъкаме сампи или нещо общо или тъфа човек, всичките. Не само един на там, друг на сам, то така никакъв тип не става човек. Че никой не иска сампа, бе. Пък и аз. Именно. Да съберем, виж, да съберем да речем аз и Марто, Дейв. Аз Иван, сампля. Да, или пък Ари Тъфъв. Или Payday 2. Не бих снимал от тъфа. Payday 2 демо. А по-добре Payday да хейст, отколкото... Пари имаш? Ти като не си я купил. Пари няма още да стигнем. Ми слагай тя. Утре трябва да слага. Аз ще шуря 4 лея. Тя колко и? Сега вече е 14 евро. Ако искаш, изчакай намалението, ма не знам кога ще е. Чакам, аз тогава ще турям пари, турям. Предполагам, че има доста време. Турям. CSGO колко и? CSGO е 11 евро. 11 евро, което ще рече 20 лева. 22. Ай. Аз нали ти казвам, утре аз карам 4 лея за такова там. И сигурно може вкарам още. Победих го най-сетне, бе! Бъде ми гояш. Се не види. Чакай! Скоро хора клипче на Майнкрафт. Аре, що пак ма премислиха червенци? Самата игра балансира. Не зная, бе, младеж. Взял си новите оръжия. Пепел. Айде, затънути богажия. От 10 от 24. Вай, колко имам да минавам още. Пушката ми качи нов ранг, значително опасен. Още има ли скинове на Team Fortress? Да, то си ги има. Те няма спрат. Хора, какви ни дали снимката и то те... Той с базуката се стрелва. С базуката се изстрелва и ако имаш парашут, ще е още по-хубаво. Всеки има парашут. Ти имаш ли? Да. Майко! Той бах ти добрата с това. Бачака! Топките. Говорете нещо, е. Ще стана напрегната ли? Да, че става. Бачака ми отново. Сними ли сте пиман? Вгро съм 10. А защо там мога да е само баджака, не мога да разбера. Тебе. Баджака. Смитай, че... Какво правите сега? Губите ли? Те да не. Питай то, че да не бъде. Не вам му влизане. Би ми партньор. Сега че умреш ти. Да съм аз наред. Уи, кака е? Това е много лоша кака. Само баджака ме удря. Чай сме малко. Сега така и не ми казахте, губите ли? Аз не. Не, по принцип. Те ли? Те да. Синьо срещу червено. Те ли губят или вие губите? Не знам. Не, то на орангито няма такива побеждаващи и загубили. Не бе, имам преди... Има. Това си направил. Има, ама тук няма как да спечелиш. Трябва да капчърнеш поинтове. Да. Кой мап си? Орангия?
Оринч по 3D. Я штромпе. Човек, Сега ще го ударям в баджака. Не нормални. Чакам в баджака. Ляшката гаш. 30 минути може да чу. Майкъл. Баджака. Пак. Аз играя най-вече като инженер. О, благодаря, че каза къв си. Това не е тайна. От един различен отбор ли сте? Да. Не трябваше да казваш къв си. Какво ще ми направи? Всичко. Тотко направи една тактика с спай. Не, аз такива глупси. То тук има толкова с малко хора, че... Като е направило торта, не знам. Та-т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 а. С Марко. Това сенто. Му-о-о-о-о. Опа. Моята защита 4-4-2. Атила. Тотенците убие Атила. Тотенци, не се обиждам. То те каре, защо спай, бе? Тотенци, не се обиждам. Обичаш ли саламка? Нотката гледам, че да си взе саламка. Знам. Човек, не му го убия. Ти ряс ли си? Един път го разкрих. Втори път дойде. Ти ги разкри са до мен и не можах да го убия. Пуснете някаква шега. Тотенци, обичаш ли саламки? Аз шах да умра. Това не е смешно. Проплеер. Монстър, ти си наред. Ти обичаш ли краставиците? Ако трябва да бъда честен, да, много. Особено ксилските мале. Виж какво пише. Мога ли да го кажа? Да. Тотко? Да. Офи, това Юлия е за да те забравя, ама няма да мога. Не го каре, той е спай. Колко бързо го хакна. Тотенце, влез от нас. Ти с един повече, бързо влизай. Много Защо бързо се гътна, нали ме убихте бързо? Ти човек, той е по-сама наля. Аре, бе, това са влез от нас. Невярно, аз те заколех в група, шмати. Наля. Да. Часовника ми му и да ме съживява. Човек, влез в наса. Гаш, супер кул. Добре, казахте добре. Да, той е така. Видя ли машинери и работи тук има? Значи вече няма се представям от спай. По-скоро тя се притесняват. Пайрото тръгна нагоре. Не, машините ще го приемат. Това имат ли машини в базата? Пайрото тръгна да превзема.
Глупака му се изрази. Го съборах. Идвай ти! Това съм дето ма. Ето, свалил го. Но сте свалили. Съгътнах. Емил Конрад качил клип математика, Адел. Адел, хило, пародия. Уа, чек, сега да гледам чек, математика. Човек, стига къде, какво ще правиш? То зълго. От тяхната има някакъв... Не, това май беше. Това е. Па, хора? Виж така малко забрани. А вие сте на 8 живота. Чакай, аз обнали да затворя в базата. Това знаеш какво ще направя? Спай! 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 Къде? До тебе някъде. Ето го зад тебе! Те машини ще го убият. И машините не го виждат, като е невидим. Повредил ми машинта. Аз го убих, прави си я. Ай, стига. Тя се щупи. Не, аз се го правиха. Машинче, къде не го виждаш, като е невидима? Не го виждат, като е невидим. Не. Моля, бахти тъпта. Искаш ли да станем фора? Да, окей. Къпа нищо тип. Ми плача. Бахти. Не дей чети чат повече. Защо? Добре. Бахти. Има спай тук в базата. Аз капчървам. Какъв той е някакъв? То, какво защи е? Чай го пробвам то. Какво значи Г на кой е на черта Д? Горе-долу. Не ми ти се е питал как си или Да, добре. бе, да, бе. Видя ли как знам, бе? Като сте лапенце и като не можете да пишете целите думи, съкръщавате ми. Аз се съкръщавам, тя съкръща. Коя тя? Една. Не ме е сега въпрос. Който всички тук знаем само феновете ни. Хората от YouTube не знаят. Просто няма гаджи. Мислете, че няма гаджи. Аз сега търся Тотенцето TV. Искам да видя последния ти клип. Ето го Тотенцето TV! Като на свят, както ви ти казва, че няма умреш, така ли ще му кажа? Прозореца е така, дето ченджерата. Чух, чух, чух! Между другото, видяхте ли ми тук портала? Тотенце, къде си, бе? Гледам клипа на Тотенцето TV. Имат машинки в базата. Не, освен не дей гледай, защото се чува тихичко, много тихо ма се чува. Не дей, после. Сега чува ли се? Да, затова. Аз така, имат апдейтнати машинки до край. Превключи се на оне, където ми мята така е. Аз ако се превключа, всичко ще изгубим в базата. Красто на рекламира. Аз рекламирах и Тотенце ти, бе, човек. То да се превключи на оне, където мята. Делман. Силовки за тебе, тебе и тебе. Се превключва ли? Ма ще изгубим така машинки, всичко, ама тия така са много тия машини. Ейде, мене. Превключвам се, не може да живеем така. Така не може ги ръшнем. Аз ги гътна. Ти не дей, аз ги гътна. Чакай, че. Но мога учкам купчето, бе. Не може да ги гътнеш. Аз ги гътна. Ти се.
Айде, станах. Кой Нали ги? Синко, от това се прави суп. Тихо, сапун. Тихо е. Не влизане. Не ви... Да, е. Да. О, критика! И умря. Лотът е провален. Супер. Yes, бинго. Миньоу. Гледай сега. Вот, сега ще направя другия телепортар, Да, е там. Телепортера. Бай, всички. Айде, апдейтна се край. Parkour map И там with needed to begin. клипче на Майнкрафт. Мракът се питрака, какво ли ще избухне? Оп. Майнкрафт! Survival 2. Малко инфо. Васе, не ги гледай. Добре. Поне не сега. Вали ли ги? Не. Добре. Не съм ги свалил. И той ги преместил то глупак. Къде? И навътре, където са и моите. Навътре там. Аз пак ще го направя. Все момента. О, дихни ги. What the fuck? Добре хора, мисля всичко да е за този епизод и ще се радвам да се видим в някой друг епизод и бай бай.